Имаме 2 гласа. Тук е 12, тук е 13. Ето 4. 21. Не подкрепям никого, имаме 3. А сега какво ще направя? 18. 1, 4, 5, 6. Нека да ги изпусна сега и вие броите по това, по кой колко. Тук иска да преброиме тия. По партии искам да кажа, ти брой сега тук, че пожуваш като преброиш, примерно, това и кажи на 2. 54. Номер 7, 2. Така. И се усмисля. 26, 2. 8.